Сега ще оставим нашият майстор необезпокояван да довърши лепенето на плочките в банята, а ние ще проследим монтажа на външната блиндирана врата. Преди това ще ви покажем новата нестандартна мострена зала на нашите партньори и ще поговорим с тях за блиндираните врати и каква защита ни осигуряват те. Най-често сигурността на нашия дом я свързваме с стабилността на външната врата. Днес сме свидетели на растяща несигурност навсякъде по света. Домът е мястото, където човек иска да се чувства спокоен и защитен. Основните изисквания на клиентите, търсейки врата за своя дом, са тя да е сигурна, да има красив външен вид, да е функционална и лесна за всекидневно използване и да бъде произведена по точен размер за съответния отвор, т.е. да не се налага къртене или допълнително измазване. В новата мострена зала може да се почувствате като у дома си. Тук може да усетите атмосферата, която създават вратите във вашия дом и да изберете най-подходящата за вас. Може да разчитате на компетентен съвет от консултантите, които ще ви запознаят с всички новости в областта на вратите. А сега със сигурност ще разберем и нещо интересно и важно за външните блиндирани врати.